Здравейте, твичери! Днес тук сме със съвсем. Пред нас имаме няколко макари. Това, което ще правим, ще ремонтираме макари. Т.е. ще правим профилактика. А сега ще ни обясни повече за макарите и как точно на колко време трябва да се прави профилактика, как се процедира с морските макари, изобщо как може сами да си ремонтирате макарите и възможно ли е това. И някакви такива интересни работи. Сега ще разглобим една от макарите. Вие пишете долу в коментарите как вие се грижите за вашата макара, изобщо полагате ли някаква грижа за макарата си и коя е любимата ви марка. Дали е Shimano, дали е Taiwa, дали въобще имате любима марка или е някоя друга марка от тези. Асен го познавате от други мои клипове. Винаги когато става въпрос за такъми, то е в моите клипове. Просто аз не съм толкова в детайлите, а Сенката е по-част с детайлите в такъма, в дълбочина. Нали? Аз знам основни неща, но самата вътрешност макара не съм отварял, защото отворя ли я, няма да я сгубя. Еми, кажи, Асенка, някои думи за макарите. Еми, тук са едни от най-известните така макари на двата флагмана, на Shimano и на Taiwa. Shimano Stella, нали? 3000 размер, най- последния модел от 2018 година, Taiwa Certate от 2016 година и Shimano Biomaster, той е от 2010 година, Saltwater, стария вариант, който е доста качествена макара. Да, макара и тя не е обслужвана от не знам от кога. Да, макара, ще да. Да отвориме и не. Тя плаче за обслужване доста, но днес ще покажем специално стелата, ще разглобиме, ще обслужиме, като стелата мисля, че тя не е една година. Не толкова, то ще видим по датата, като ни правихме предишното ревю, ще да, видим. Да, горе, да, долу. Тогава някъде... Даже да може и да... Не, има година, има година. Или може и да няма. Може би година. Да. Година, не, да. Има година. Над година е със сигурност. Вече съм забрал кога. Над година и да, и не съм я, не съм я отварял. Турбозил съм я малко, по-малко на море, повече на сладководен, обаче аз... Не си пазя такъмите. Да, да, ти не. Не си отпазяш ти те. А тая лепенка за какво я сложиш? Ами тая лепенка я слагам като се обслужва. Макарата все пак има смазки и така нататък, да не се пипа по влакното да се омазва. И ага. Така е за... Ясно. Да предпазва влакното. Добре, според тебе на колко време е добре да се обслужва една макара? Еми, много зависи от употребата, но специално за сладководен риболов, веднъж годишно е... Е, добре, не, преди всеки сезон. Преди всеки сезон да се обслужва, като... Вече за морския риболов пак много зависи от... Е, там вече историята е по-дебела. Историята е по-дебела, като много зависи от това дали се мие след всеки риболов, нали, каква е грижата, нали, колко риболова има един човек, защото сега има хора, които ходят по-малко в Гръция, нали, и така. За хора, да, които ходят често, желателно е два пъти в годината да се прави. Има хора, които ходят само зимния сезон, нали, да. Тогава веднъж годината мога да обслужваш, ама хора, които си ходят целогодишно, за мен и там задължително макарата трябва да си е и за морски, защото примерно ако ползваш някаква макара, която не е предназначена за морски. Хубаво да е качествена, нали, да е по-висок клас, за да издържа. Нали. Говориме специално за Shimano-то от Страдик нагоре, в смисъл те да държат и да се... Да, аз даже бих казал, примерно и от Biomaster нагоре. Ма да кажем, че и Страдика... Страдика е окей, okay, да, да. Да не говорим, че последния от 2019 година, който е доста качествен модел, има много защити и много си прилича с телата, като защитеност, много сходни характеристики има. Нали, няма как да стане с тела, но все пак е... Добре, да, доста качествен. Аз преди си обслужах макарите, като отвивах е тая тука капачка. Еми, е тая капачка и капвах някакво масло, примерно не тивам от машинката за постригване. Да, еми реално това почти нищо не върши, защото ти евентуално мога да капнеш малко масло на короната и на пиньона, но това съвсем не е достатъчно. Истинското обслужване на една макара е да се разглоби цялата, да се почисти хубаво всеки един детайл, да се махне старата смазка, защото остатъците от стара смазка и като се слага нова върху тях, набиват всичко по лагерите и макарата всъщност се разваля. Да, аз съм имал такива макари, като я дам на някой да ми я оправи, като отворя вътре, мазам. Точно така. Все едно не съм наливал смазка, ами катран. Да. Стоят бокуците, получава се прекомерно количество смазка вътре, което не е добре. Значи една макара не трябва да е вътре да е налята цялата, за да е това. Слага се определено количество на точните места.
Ако ви е много интересно за макарите и за работата с макари, може да видите линка долу на Сен Фейсбук страницата. Там ще качва редовно макарите, които обслужва. Сега вече преди не го правеше, но сега се е взел да качва макари и да ремонтира макари. Преди го правеше за удоволствие и за приятели. И общо взето да, за... Да, така че може да харесате страницата му във Фейсбук и ако имате някакви въпроси да му пишете в нея. И Фейсбука му слушате оставя отдолу, както и страницата, така че да го видите. Добре, а смазките какви са? Аз виждам, че тук ти си имаш смазки тук на Шимано. Тук съм подготвил да от оригиналните смазки, което е стандартният модел Шимано, като това е, за мен няма смисъл да се престарава повече. Има и по-хубави смазки, има на EOS Factory и така нататък, но за мен оригиналните, които са вършат чудесна работа, като... Добре, а това какво е? И значи това е water repellent, който е специално за ролката на Бигел. Него се слага малко, той предотвратява влизането на вода и удължава живота на самата ролка. Както много от колегите знаят, новите поколения Шимана са с капсуловна ролка на Бигела и която като се развали не може да се подмени лагера, трябва ролка от по-стара, от Стела от 2010 година да се сложи, нали, за да може да стане обслужаем този възел. Всъщност да се подменят лагерите, само не цялата ролка, защото тя не е ефтина, поръчва се от Япония. Нали, чрез този репелент, като се слага, удължава значително живота на макарата. Mm-hmm. И това, което исках да казах, нали, да кажа, че реално една макара са нужни поне три вида смазки. Ясно, не за... става с маслото от машинката ми за пострига. Абсолютно, абсолютно. И трябва да се слага точната смазка на точното място, защото... Да, значи, има... да, с така като гледам тук колко инструменти имаш, давай да почваме да разглавяме са. Добре, започваме на първо време от... А това ще го правят пластмасово, е. На предишните беше метал или някакъв месинг? И беше месинг, сега го правят, всичко е за улекотяване. Цело улекотяване, да, за да всеки един детал. Гони се теглото последните години, макарите са доста, доста по-леки. Ето и тук приемо как е. Ето тук може да видите. На стария модел от 2010-та. Но реално е желязо. Реално стария модел е с почпулния възел, който е, той е много по-различен. Тук няма лагер, самата система е тук много по-различна. Тук стои лагер, просто те не са, не са еднакви. Да. Но има и от, и от старите модели има с такъв метален възел. Даже има и тунинг версии с метални, които се поръчват от разни фирми. Това не е проблем. То може, примерно на тази стела, какво може да се тунингова? Не, да, стела нищо не може да се тунингова, няма какво да се пипа. Мисля, на всяка стелата е вбухана на макс. Вбухана е с лагер, докато нали, другите... Добре, примерно, ако имам страдик, ако имаш страдик, значи страдика държи на много тунинг и то е желателно. На първо време страдика е има втулка на ръкохватката, която за мен е желателно на 100% да сложи лагер. Да сложи лагер, защото втулката с времето нарязва метала. Вижте, че тя е полиамидна, тази втулка нарязва метала и оттам нататък вече се почва, може да сложи лагер по чпулата на безконечника, може да сложа два лагера. Да. И значи страдик е може да се тунингова. Пишете отдолу, искате ли да се тунинговате макарите и каква е макарата, която искате да тунинговате. Също напишете в коментарите, ще ми е доста интересно. Да. Другото има. Примерно, ако искам да си тунинговам сертейта, какво може да ми направиш? Сертейта може да го тунинговаме с 4 лагера. Още да му напиш. Още 4 лагера да стане, да. И те са в дръжката, в шпулата и под шпулата. И ще почне да върти по-меко. Ще стане. Това е за пинищи. За пинищи, да. Еми той е за пинищи, обаче реално... А колко горе-долу ще струва един лагер? Еми много зависи какви лагери са. Качествен лагер, качество. Или средно качество, смисъл да не е най-скъпия. Средно качество лагер е 6-7 лева. 6-7 лева е средно. Да. Добро качество. Да. Скъпите лагери са по 15-20 лева, 20 и кусор са оригинални. Тие черните ли? Черните на Шимано, които се поръчат, са по 22-3 лева на лагер, което... Да. Та има хора, които ги предпочитат. Има и по-скъпи на хедхоп. Да, но примерно ако имаш едно Shimano XH или NexSafe или нещо такова, можеш да вземеш и от 2-3-5 лева лагер. Точно нали, така. Според макарата. Ако макарата ти струва 100 лева, няма нужда да даваш примерно... С тази особеност, че ниският клас на Shimano, XH-ите, те не им се разгубя ръкохватката. Mm-hmm. Там не може да се слагат лагери, тя само се капва... капка масълце да се обслужва, там не може. Да, ясно. Но тези може и примерно сега
За мен в ръкохватката е задължително да се сменят втулките с лагери, защото с времето се износва. Не е толкова и до манящина, нали, доколкото... Еми, добре, ще изложиме на тази лагерчета. Давай да разглабяме се. Значи, тук... И това е. А ти как ги запаметяваш, кое парче за какво ти е? Колко парче ще стане? с времето се научава човек или като макарата стане наливна. Искаш, не искаш. Принципно си искам малко така техническа мислене и техническа грамотност, защото... Примерно аз ако си разглоба макарата, със сигурност няма може да я сглоба 100%. Еми да, това е сложно. Това е сложното. Да я разглобиш и да я разглобиш. Нали, да имаш правилните инструменти, защото да, ти гледам, това е имаш хиляди инструменти. Един майстор е нищо без инструменти, значи има си дори за разните... За разните модели си има инструменти, това е на EOS Factory. Тоест, ако нямаш такъв инструмент, не можеш да си свалиш... Не може да се махне, да, дори не можеш да разгубиш, разгубиш макарата. Това нещо, ето тук се отвива. И реално най-вероятно може да се побългарява нещо да се направи, но аз лично не съм привържен на тези неща. Предпочитам всичко. Значи това нещо е специален ключ, който отвива ето този възел. Защото реално е много трудно да се направи с подръчни материали. Подобен инструмент, за да си отвъртиш. Най-вероятно трябва да се носи макарата на някакъв строгар, на нещо да се показва какво да се прави, което... Да, а с този инструмент? С този инструмент става за... А ти този инструмент откъде го имаш? Този инструмент го имам от Япония, съм си го купил. Тоест тук в България няма откъде да се... Никой не ги внася тия. Ето, реално и така се маха. Защото ако не се махне почпулния възел, реално макарата не може да се разгуби. Няма как да се свали ротора. Да, ясно. Добре. Но да я оставиме тази. Тая ще я разглавяме друг път. Пишете, ако искате да разгубим и дайната, сега ще разгубим Шиманото на първо време. Ако ви е интересна тая поредица, не забравяйте да лайкнете и да споделите това видео. Както и да харесате страницата на Асен, ако искате да продължаваме с тези видеа. Сега зимата, мисля, че ще е много подходящо. Тъкмо вие ще научите нещо, аз ще науча нещо, защото половината от тия неща, дето ги каза Асен, не ги знам. Така че и на мен ще ми е интересно как да се погрижим такъма през зимата, така че да е готов за летния сезон. Стигнахме до кое? До отварянето на корпуса? Отваряме корпуса в момента. Я да го видим това чудо, какво ще е интересно. Я отвори, я покажи сега. Това е системата тук. Това е стандартната система на Shimano. Това е короната. Какво толкова има в макара за 1000 лева? Честно казано, аз по някой път се запитвам какво толкова има в тая макара, която струва 1000 плюс лева. Реално, да, технология, материали, иновации, но... Това какво е? Това е короната. Това е короната, която е улекотена, тя е от специална сплав алуминиева с покритие и съответно стая има вградена стоманена вложка, там където се завива дръжката на макарата. А тук, покажи, тук, какво е това, пиньона ли е? Пиньона, безконечния винт е отдолу и двете направляващи оси и главната ос на макарата. Добре, и къде се смазва, какво се прави тук вече? Значи след като се разгуби макарата и се почисти на всички места, се нанаса само по... Нанаса се известно количество смазка по короната, по безконечника, малко на пиньона се слага се на направляващите оси и на главната ос. Реално е това, без да се пълни с лъжици смазка вътре и така нататък. Но е малко и фин. Много малко и фин, но да. Еми малко, сега трябва да има, но то е до усет. В един момент се разбира. Човек, който има идея, знае за какво става въпрос. Много качествена изработка. Все пак е Shimano Stella
И нали, като се разглоби макарата и се почисти, е хубаво да се видят, да се разглобат лагерите. В случая той стои от едната страна на капака, който е с... Той е захванат с винтове. Mm-hmm. Хубаво е да се проверят лагерите, макар и да не, макарата да не издава шумове. Не е лошо да се проверят дали някои от лагерите... Как ги проверяваш лагерите? Как можеш да си провериш? Сега ще покажа как средством със специален инструмент. А, и за лагерите ти трябва инструмент? За лагерите има инструмент. Реално може да се използва и някакъв молив или нещо, но не е удобно. И не е прецизно. И не е прецизно, да. В случая това си е оригинален инструмент, който е... Я чакай само да го видя. Е, това е инструмента за лагерите. Я да видим как действа. Добре. Той е за всички макари, за всички големини лагери. Точно така, да. Той е специална тунинг фирма го прави и съвпада на всички. И като се сложи лагера на това, така се притръква по пръста. Да. И от движението, когато лагерът е тръгнал или няма смазка, то се чува едно... Лагера трябва да върви мазно и плътно. Да, т.е. да може да си спасим лагера, примерно. Ами реално те капсулованите лагери трудно се спасяват, да. Значи... Предишните, старите, черните, които бяха... Да, отворените можеше на старите генерации, на по-старите, докато тия тук практиката е директна замяна. Ами защото има инструмент, за който тъпка лагерите ги пълни капсулованите, но да се маха капсуловка или да се пълни отгоре лагер, изобщо практично не го препоръчвам. Колко струва един ремонт на макарата или по-точно не ремонт, ми едно обслужване на макарата да се почисти и да се смаже? Едно обслужване на макара с стандартни оригинални смазки на Shimano, да речем, в зависимост от макарата, между 20 и 25 лева струва. Да. Това е без да има, нали, греси от, нали, EOS Factory, нали, такива тунинг марки, без да се налага да се подменя лагер, да, или някакви. Да, които са доста скъпи, защото ето това колко струва, това шишенце. Това е 15 на долара сега, да. Нещо от сорта. Не мога да говоря за цени. Смисъл, да, смазките са скъпи, при това, че те не се предлагат в България, тя цената е една, но докато дойде от Япония тук, има шипинг, има ДДС, да. И цената от това струва 12-13 долара, докато стигне до България идва на 20-30, да, според, зависи от поръчката, нали? Ясно. Защото... Да, бе, около 20, между 20 и 30 лева ти е едно обслужване на кара. Да. 20-25-30 лева. Много относително, като, нали, освен смазките се използват и препарати за почистване и така нататък, и други консумативи, които са... Да, добре, то ние сега до къде стигнахме? Ми ние стигнахме, разглобихме едната част на макарата. Гледайте какво става тук, всичко е на парчета. Така изглежда стела 2018. И сега какво почваш да почистваш част по част там, дето има нужда? Значи сега ще разглобиме цялата макара. И в случая тя веднъж, щом е разглобена, се почиства цялата. Всички детайли, обезмасляват се един по един всеки от компонентите и след това се сглобява наново, смазва се където трябва. Изобщо не е имало, макарата абсолютно суха. Сложена е тук там някъде, обаче просто като се пипне тая макар че е стела, макарата си е абсолютно суха. Да, т.е. няма на короната, няма смазка. Няма никаква смазка, което е много лошо за макарата. Да, това е чисто нова макара, тя фабрично така си е дошла. Фабрично, абсолютно. Тоест, какво сега ще кажеш, че и дори нова макара е хубаво да се погледне. Дори нова макара, да, дори нова макара е хубаво да се отвори. И то от да висок клас. И то най-високия клас, говорим за Shimano Stella, която е 1000 плюс лева, Реално е много лошо това, но няма какво. Защото с времето, примерно, ако не я бяхме отворили са, след 2 години... След 2 години най-вероятно ще има и наранявания по и толкова ползвам тежки примамки. Тежки примамки, да. Силно течение. Точно така, примамки в течение и макарата ще да има износвания по короната. Слава Богу, сега тук няма никакви износвания, макар че е ползвана една година. Все пак качеството на материала е доста високо. Аз така съм износвал макари, точно с примамки в Дунава. Точно там се случва. Блесни, въртележки, в силно течение и като не съм ги смазал и директно си личи как е захабен, да, и зъбите почти ги няма. Изрова, да. Но и да кажа, все пак
макар и смазана макара, трябва да се прецени размера на макарата според примамката, не да сложи макара 2000 и да се въртат някакви тежки примамки. Да, да се въртат примерно МЕПС номер 5 в силно течение в Дунава. За такива макари, за такива примамки си иска поне 4000 като биомастер. Биомастер PG вариант, да не го кажа, че и 5000, 6000. Сега реално имаме колеги, които уват с 6000 штуки, доста, нали, хората си преценили, че като ползват тези примамки. Да, да, те като ползват примамки по 100 грама, да, няма как да сложат примерно 2500 макара. Става. Защото ще изкъртат. Точно. Бързите макари могат ли да носят на такъв голям товар? Еми не, не е желателно, могат, но за много кратко и оттам нататък макарата се разваля. За такива примамки с голямо съпротивление си иска макара с ниско предавателно число. 4, 8, 5, 5 и 3, макар че вече 5 и 3 идва една идея бърза, но тя е среден вариант, но пак е хубаво да се внимава. Специално в течение и с много големи въртящи близни не препоръчвам 5 и 3, 4 и 8 и по-ниско предавателно число. Да. Добре, дай да го сглавяме това, бепче. След като е почистено всичко идеално и се почва обратния ред. И макарата най-накрая готова. Е, усеща се разликата, нали, човек. Друго е да е смазана, отколкото да е суха. О-хо-хо-хо-хо. Много по-добре. Аз си мислех, че няма какво да се направи реално. Еми, реално... Реално няма какво да се направи, ама като няма смазка, има какво да се направи. Да. Случи. Ама Веро върти много тъго. Еми да, тя страшна мъзница. Изпреварва това. Изпреварва ми ръката. Сега ще си я връткам с кеф. А тя какво викаш? Всичко финни настройки. Не, макарата е много прецизно направена. На всеки един детайл обърна страшно много. Ама се усеща разликата. Буквално си се усеща. Дори аз да е да се усеща, човек. Нямаше нищо. Супер. Тя нямаше нищо на нея. Ей, това е от нас, хора. Ако видеото ви е харесало, искате още такива вида, пишете долу в коментарите коя е следващата макара, която искате да разкостим и да направим. И не забравяйте да посетите Facebook страницата на Асен. И ако имате нужда от профилактика на макарата, може да се обърнете към него. Хайде и до следващия път. Екстра. Имаме верно много добре станарче. Баси яко. Я да ви да се към нас. Гледай. Слушай.